здравейте ютубъри, аз съм Атила 100, тук съм с Джани 107, ето ни. Днес пак правя клип на Майнкрафт в Herocraft. Ето вижте, това е къщата, направихме на 2 етажа. Забравих да публикувам клипа, тук ни е нашата малка стаечка. Вижте сега тук, това е, вие го видяхте в миналия клип. Това е малката ни чест стаечка. Сега горе е чест рума ни, истинският ни чест рум. Бяхме на евент и събрахме някакви хубави айтеми. Вижте. Така. И направих аз някой лего. Да, и началнах ето този диамантен меч. Вижте го. Нечупливост 3, проклятието на членостоногите 4, отблъскване 2, 7 щити от атака. В този сервер всички са 7 щити от атака, не човек чакнати. Направих 8 лега. Джани тук е събран много червен камък, златни килчета, диаманти, ето това за сега. И сега ще отиваме да копаем в мините, да вземем кирки, Джани. Кой кит даваше кирки? Кит става, ти има скала и там ако може да го натиснеш. Ето. Така. Сега да разтоваря някои айтеми. Този чест не е само за дърво, да ви кажем. Аз ще ги разтоваря горе тия тъпите. Да, я ще ги разтоваря горе. Това може да ми потрябва. Този меч не е, защото имам диамантен. Сега да си ги подреда. Да, аз взех. И сега да отиваме в мината. Абе, къде ни беше мината? Чакай бе, забравихме торчове. Абе, къде са тия торчове? Аз мече сещам къде са, в най-долни част. Намерих 28 и 7. Нищо и така става. Намери някакво. Хайде да направим. Червено камъна става ли? Не. Те се правят само за машини. Така. Джани. Сега ще видим тук ли беше. Къде ни беше мината? Да, ето я. Сега тук ще направя мината към част от холма. Но първо да разширим холмето. Знаете, че съм го направил с такова. Джани, айде такова разширявай. Изравнявай. Къде сте ви? Слезни надолу ще видиш къде. Това си нормални блокчета. Не бе, не мога да те. Добре, където и да са. Сега изравнявай, ще го приеме част от холмето това. Бата, ако имахме тук едно TNT, щехме да взривим. Ама това са диамантени от черните кирки. Нищо друго не може да се сравнява с тях. Джани, стига толкова. Това го затоли. Може, ама това... Ама летящо цвете. Може, ама това другите ни... клипове. Сега ще видим... Още две на това. Да, много ясно. Аз ще го правя така. Чакай, че на мен почти ми свърши пръста. Не бе, човек! Какво правиш? Абе, какво правиш, бе? Тъп ли си? Абе, ето тука. Само до тука, виж. Ето до тука само, където аз съм очертал. И мерси за пръста. Върни се, да не те е такова тук. Тук това сега ще го направя така.
И сега ще почваме да оголемяваме къщата. Как яше? Ето, взимам ли или ти само? Взимай дърва. Чакайте. Аз взимам за сега повечко. Джани, какво правиш, бе? Не искам да се Сега почваме да грифаме. Първо е то целият етаж трябва да го махнем. Ако искаш, щупи главите, щупи главите. И крафтинг тейбъла и това. често. Как често? Честовете не, честовете ги остави. Много често. После ще ги оправим, човек. Сега, значи, трябва да го направим някак си. Ето така. Тази къща ще бъде велика. И другата стая да е голяма. Коя? И другото страна ще оголемяваме. Пак ще направим някакво такова крило. Ама си помислих, че ми свърши дървото. Тук ще сложим... Айде, трябваше да е. За кое? За стената. Що не? Не знам, не може да се минава. Къде не може да се минава, човек? Нищо тук нали може някой да трябва да се минава. Защо да се минава тук, бе? Нали там ще има... такова. Сега да правим тавана. Абе, по-на високо. Ама виж тук как е. Вече Трябва да е равно с това. да. Чакай, трябва да излезна. Абе, имаме ли някъде стълби? Чуй, че мен ми изхарал зърно. Остана, бе. Не можеш да влизаш ли? Не ще се помня. Рефрешни. Интересно, бе, сега чакам това да заради. Сега да видим да сложи още един. Така, два. И сега ще трябва да правя стълби. Аз не пробвам, че влезна, че нещо ми се лагна. Значи нещо ти лагна, така ли? Ага. И за какво ще правиш? И ще чакам. Излезни от Майнкрафт и пак влезни, ако ме послушаш. За нещо 4 по 3, 12. Окей. За сега тия ще ги направим ето тук. Айде, влезни, какво гледаш? Ой. нали на 3 височина. Да, бе. Тук ще направя отделна стаечка, ама после. Къде съм? Какво прави пък тос? Кой? Нещо прави админа. Тук джъмп ли има? Абе, защо не спълна тука? Какво? О, магу. Аз отивам в холма, да няма тук да си игра на тия тъпотийки. На мен нещо ми стига, че не е познат сървър. Нещо ти бъгва компютъра. Така. Ако искаш, ти можеш да дойдеш. Къде? В сървъра. Да се опитваме, човек. От цялата Майнкрафт ли излезна и пак влезна? Да. Мгм. Тук се опитвам да обновявам
Така, маля, стана рок тъмно. Абе, не така. Не, малко така ще сложа. Къде остави крафтинг тейбъл и тия печките? Не са. Добре. Сега трябва пък да правя дървен път. Абе, тук ще е толкова тъмно. Що не съм сложил факел. Добре, че има айрон кирки, аз пък айрон кирки, айрон лопати и кирки, защото после няма да може, всъщност ако ги няма тия, първо трябва да си правим дървени, след това дървените да събираме камък и от камъните от камъка да си правим камъни кирки и така нататък. И след това айрон кирки, ако намерим. Къде пак ме спална този админ? Сега като направя това ще спра, защото има малко работа и после ще направя друг клип. Ако стане така, да, чудесно. Нещо тук се прецаках. Значи тук ще го направим ето така. Най-мразя като преправям нещо. Аз пак ще го питам така. Трябва да стане. Ще стане. Сега да видим какво ще стане. Или пък по-скоро как ще стане. Да, по-готино стана. Чакай, тук трябва да сложим един крафтинг тейбъл. Сега стълби. На мястото на тези ще сложа... Не, това си е окей тук. Тук ще сложа стълби. Не такива стълби. Ето така. Как да го направим? Така ли? Така ли да го направим? Така... Да, горе-долу така. И тук също ще сложа едно. И се получи перфектно. Сега. Сега след малко ще трябва да спирам. Пак ви казвам, защото имам работа малко и после ще направя друг клип. Сега да преместя честовете. Един, още колко трябват, още 3. Да, готови сме. Тия да ги преместим ето така. А не, още трябват. Значи ще направя така. Ще направя тук още. И сме готови. Така, сега... Омага, получи се малко като в затвор тук. Само където не съм сложил решетки.
Я пак прави да влезеш пък ти. Нещо не става. Ще се получи, ти се опитвай. Пише ми, че е спрял сървър. Бах ти бъг. Сега да сложим... Не знам как ще стане, ама обаче... Да рестартираш комп. А как? Да изтира сървър и просто го такова, но не знам да питам. Аз ще го виждам в YouTube. Аз там бях го написал. Защото така вътре няма да влезна. Сега разтоварвам нещата от честовете. Така. Ми напиши, нали си мой абонат? А ти пък нямаш такова канал. Ами нищо. Напиши Minecraft Сатила 100. Става бавно, ама по-добре отколкото те така да ги пренасям. Един час, половин час го разтоварвам, бате. Като някакъв охлюв съм. Ето се пак бавно става. Сега... Сега рудите да взема. И тези. Ти можеш направо да щупиш чест. Не, така ще изва. Ето, правда не ми става. Да рестартирай си целият комп. Как тогава на мен става, на теб не става? Нещо ти е бъгнат комп. И на другите хора става. Слушай, да стартирам, че не става. Сега разтоварвам. Аз направо ще щупа чест. Не тук да. Така. Сега трябва да сложа тук честове и този чест ще го напълня с кирки. Абе, къде са ни табелите, знаеш ли? Имахме някъде. Също направя. Омага. Сега. Кирки за мината. Как беше стрелкичка надолу? А, Джони? Това ли? Не бе, в смисъл да напишеш стрелкичка надолу. Има стрелкичка нагоре, ама стрелкичка надолу не виждам. Е това? Не бе, не това. А, това ще ми не знам. Гледай някъдето тук има стрелкичка нагоре. Ето тук настрани. Абе нищо. Трябва да го напиша с големи букви, за да е по-яко. По-ясно. Да. Кирки за мината. Кирки за мината.
тук са само кирки, чули? И така, тук ще сложим кирки и сега ще видим как се получи отвън. Ах, тези камъни. Тук ги махам, защото са много близко до къщата. За да видим. Да. Ако искате да ми видите холма, пишете RESTP-Jimmy. Сега ще излезна от REST, за да видите как се пише Jimmy. Ето така. Jimmy. Ето. Така. И така. За сега това беше от мен. От Джани другия клип ще се пробвам да му правя компютъра. И чао, ютубъри! Харесвайте и коментирайте, за да правя други клипчета.